Задачата е да се покажат 50-те непопулярни туристически обекта. За сега съм заснела само 7 от тях, а километрите, които сме минали с отправна точка София, са близо 3000. Явно България не е чак толкова малка, при положение, че само за 50-те не особено известни туристически дестинации ще минем повече километри, отколкото е Транссибирската железница. Ходихме да правим глина, да вечеряме в Родопите и да слушаме духова музика във Видин. Ходихме дори на офроуд на път за средновековен манастир. А днес, с началото на пролета, тръгваме на една разходка изцяло в природата. Еменски каньон, геокомплекс Вишовград и личното ми откритие – водопадът в Хотница. Знам, че коминът на ТЕЦ Марица Изток 2 е по-известен от въпросните обекти, но след като ги видях се питам защо? Аз съм Яна Грудева и имам една от най-сладките работи – да обикалям непопулярни туристически дестинации в България. Вие гледате мястото.bg. Нямам обучение при спецслужбите, нямам и много опит в оцеляването, но винаги съм си мечтала за преживяване сред дивата природа, подобно на тези на Bear Grylls. Еменският каньон предлага сблъсък и изключително красивата страна на природата ни с суровата й страна. Затова нямах търпение да пристигнем, за да се впуснем в истинското приключение. Да се изправя сама срещу природната стихия. Гледката определено е величествена, но аз съм подготвена и знам, че не трябва да подценявам нито един ъгъл под 15 градуса, защото когато човек се заблее в красотите, има вероятност да се хлъзне и да падне. А това противоречи на концепцията ми за оцеляване. Всяка седмица аз водя чужденци със себе си, за да им покажа малко известната страна на България. И така успявам да ги изненадам и да им покажа неподозирани за тях неща. Днес обаче мен ще ме води чужденец, който може да се каже, че вече е местен в село Вишовград. Останал е в България именно заради природата и чистия въздух. Избрах той да ме води, защото редовно посещава въпросните места и е врял и кипял в оцеляването на предела. Аз съм Анди, съм от Манчестър. Аз живеем на Вишовград, аз разотка с Яна на Емен каньон. Имаме много интернационал хора на Вишовград. Може би 30 хора от Норвегия, от Белгия и много от Англия. Тук е Емен каньон. Много хубаво. И ти гледам долу има вода каскада. Водна каскада? Вода каскада. И на стената там има много дупки. Пещера? Пещера. Много хубаво. Хубаво, много. Ти си идвал тук много пъти? Аз съм тук може би 5-6 пъти. О, браво. Давай напред. Аз си взех това, защото разбрах, че на качване ще бъде трудно да ми помогнеш. Имам ли нужда от това? Да. Като се качваме да ми помага пръчката. Аз не разбирам. Сега ще ти обясня. Давай, ще видиме в движение. Давай. Да. Аз живея на Вишовград. Аз съм тук може би 1 година. Вау! Аз уча български. Много добре. 1 година преди мой къща е много лошо. Няма баня. Когато дойде и къщата беше без баня? Без баня, без баня. Градина е много лошо, много джунгла. Градина е джунгла? Да. И на 1 година аз правях много ремонт там. И сега вече е готова ли? Готова ли? Is it ready? Не, може би малко по-малко. Тази улица. Тази улица е 6 км. Да. Е само 3 км водопад. Аха! Сега трябва да минем оттам всичко, нали? Да. Добре. Анди, който вече не е от Манчестър, а от Вишовград, ме подготвя за разходката из един от най-красивите каньони в България. Екопътеката минава по самия ръб на каньона и предлага изумителна гледка, която продължава над километър. Екопътеката на Еменския каньон е първата екопътека в България. Реката отдолу се казва Негованка, а скалите на каньона са между 50 и 80 метра високи. Човек си мисли, че е някъде високо в планината, но това се оказва илюзия. Всъщност, каньонът се намира на 150 метра над морско равнище. Пълно е с пещери, водопади и ниши.
Самата пътека от пътят за Емен до водопада е 950 метра, но можете да продължите и по-нататък към езерото. Тогава разходката ви ще стане близо 2 км. Пътеката минава както по ръба на самия каньон и пропаста, така и през гористи местности. Ако имате свободно време и пътувате към Велико Търново, отбивката през Емен е задължителна. Да, забравих да кажа, че Емен е на 20 км северозападно от Велико Търново и на 8 км от основния път между София и градът на Асеневци. И сега тръгвам надолу, за да видя този обкръчето настрани. Течението на реката е на североизток. Оказва се, че съм сама срещу жестоката природа. Това е положението. Сега да ме извинява Беар Грилс, аз съм сигурна, че по такава пътека не е слизал този човек никога. В края на каньона ще видите една табела „Водопад“. До сега се шегувах за оцеляването ми на предела, но това е най-стръмната част от екопътеката. Има си истинско спускане, съответно, и после голямо изкачване, но меко казано си заслужава. Ако направя глупава игра на думи, трябва да кажа, меко казано, си заслужава. Водопадът не е по-висок от 10 метра, но в съчетание с скалите около него прави едно от най-красивите места, на които съм била в България. Наистина. Но Еменският каньон има още какво да покаже. Всъщност, аз не започнах от самото начало на екопътеката, защото тя стартира от пещерата в ниската част на каньона. Пещерата е известна с това, че в нея има една от най-големите колонии на прилепи в България. Но това съвсем не е всичко. Тя има изключително интересна история с човешка намеса. Общо взето, разни хора в момент на интелектуален пик са решили да я ползват за всичко друго, но не и за пещера. Намираме се в приходната зала на Еменската пещера, която от гледна точка на образуването е в схемата на класическо подземно карстово образование. Забелязахте, че досега се движихме по бетониран под. Та е в резултат от много човешки намеси. Първата е в средата на 50-те години, когато пещерата беше устроена като първия кооперативен пещерен габарник в страната. Габарника работи няколко години и след това дойде идеята за подземен склад за озряване на сирене. Около 10 на 15 години беше използвана по това предназначение. Междувременно на около 50 метра в тази посока, по посока на развитие на пещерата, таванът беше пробит и беше изграден и първия, мисля, че единствен, асансьор, пещерен, нека да го кажем, в страната. В края на 80-те години, след като се оказа, че няма и достатъчно сирене да се държи на склад, така поне са моите сведения, дойде идеята за превръщане на пещерата в подземен ресторант с сградата, комбинация с посочената сграда отгоре, като место за спане. Както и виждате отзад, помещения за сервитьори, тухлените зидове зад нас са за това нещо. И, както се казва, дойде края на развитие социализъм по ред причини, предполагам от инвестиционен характер, се стопира и това начинание. Аз лично бих коментирал, слава Богу. Нямаше как да ограничат, а вие видяхте, че от тавана протича инфилтрационна вода. Капи. Значи, представете си да ви капи в чинията или във врата.
Анди е твърдо решил да ме засрами. Англичанин от Манчестър ме води на места, за които дори не подозирам. Места, които за него са ежедневие. Следващата точка в графика му е геокомплексът във Вишовград. Той е изграден с европейски средства преди няколко години, а човекът, който прави екопътеката, е доцент Петър Петров, който ни обясни за пещерата преди малко. Красиви плац на Вишовград. Най-красивото място на Вишовград? На красивото място на Вишовград. Има други екопътека от 2005 години. От 2005 години? От 2005 година. 2005 година. И за пореден път блудният син на Манчестър се оказа прав. Това наистина е най-красивото място в Вишовград. Селото се намира на около 5 км от Емен в посока Павликени, а геокомплексът е малко преди табелата за влизане в Вишовград. Има надпис Екопътека, който няма как да пропуснете. А ето какво представлява той. Тази маса е много добри за пикник. Да, ама ти не спираш да ме изненадваш. Много хубаво място ми показа, още едно. Да, много хубаво. Да, лятото тук какво си правите? Пикник? Да. Биричка? Биричка, ракия, много грана. Много какво? Много грана. А ти ми каза, че имаш ракия, май. Правиш ракия ли? Какво каза? Да, имаш много ракия. Аз харесвам ракия. Много добре напитка за България. Анди е един от най-умните чужденци, които съм срещала. Оказа се, че е бил капитан на Шекспир театър, каквото и да значи това. По време на пикниците тук често обича да рецитира на съседите си от Вишовград Шекспир в оригинал. Doubtful it stood as two spent swimmers that do swim together and choke their hearts. The merciless MacDonald, worthy to be a rebel, thought that the multiplying villainies of nature do fall upon him. From western isles of kerns and gallaglasses have supplied, and fortune on his damned quarrel smiling showed like a rebel's whore. But all's too weak for brave Macbeth. Well, he deserves that name, disdaining fortune with his brandished steel that smote with bloody execution, and like Valor's minion, carved out his passage till he faced the slave, and ne'er shook hands, nor bade farewell to him, till he unseamed him from the nave to the chops, and fixed his head upon our battlements. Поклон. Съжалявам, но няма субтитри, но не знам дали имам право да използвам превода на Валери Петров. Аз самата не се наемам да превеждам Шекспир. Извинете ме. I was so surprised. Анди реши да запази най-скритото и едно от най-красивите места в района за последно. И за наше щастие времето се оправи и слънцето изгря. Хотнишкия водопад се намира на 15 км от Велико Търново. По-скоро 15 км преди Търново, когато идвате от Севлиево. Минава се през цялото село Хотница и след около 2 км ще видите табела към водопада. Пътят спира точно пред него и като слезете от колата ще видите това. Тук е водопад от Хотница. Да. Много красиви водопад. Много красиви екопътека тук. Да. Перфектно на пикника. Има беседка за пикник. Да. А сега ще се разходим тук нагоре, така ли? Да, първа там. Има екопътека. Има екопътека, да. Да, това е може би най-красивия водопад в България, който съм виждала. Да, много добре, Много благодаря ти наистина. Да. На страхотни места ме водиш. Да. Това е една от най-красивите екопътеки, по които можете да минете в България. Направена е изцяло, отново, от доцент Петър Петров, който доста се е потрудил, за да изглежда толкова красиво. Тръгва се по едни много стръмни стълби право нагоре, минава се през тясна пътека през скалите, след което се озоваваш над водопада. Пътеката минава през още 2 моста, през няколко дървени стълби и продължава стръмно по скалите нагоре. Пак казвам, заслугата за това нещо е изцяло на доцент Петров.
както и на доброволци, включително и на англичани, които са му помогнали при изковаването на дъските. До водопада има и беседка с кара и камина за пикник. Честна дума, скарата си стои и никой не е написал берое върху нея, нито я е чупил. Анди знае това и ми направи един бърз пикник на масата отстрани. Разкажи ми с какво си се занимавал в Англия, докато си живеел там. Да, може би 40 години аз играх крикет. Аз писая за крикет. А ти пишеш статии? Да, аз пиша от история и култура от крикет. Много хубаво, много любимата спорт на Англия. И сега на Вишовград аз преподавам деца на Вишовград за тази играя. Учиш децата на Вишовград да играят крикет? Да. А ти до ден днешен продължаваш да пишеш статии за английски вестници на тема крикет? Да, аз писам много вестники и много книги на Англия. Аз съм, може би аз съм първа експерт на крикет, на история и култура на крикет на Англия. В света. Ти си най-добрият експерт по крикет в света. Това разбрах аз. Да. А всъщност крикета, нещо, което аз не знаех и ти ми разказа преди малко, е, че той е най-стария, много по-стар, например, от футбола, от бейсбола, един от най-старите спортове. Ти колко години си играл крикет? Аз играя крикет може би 45 години. Аз искам още веднъж да ти благодаря, че ме доведе на това прекрасно място. Мерси. Да. Почвай! Много добре аз ходя на тази водопад с Яна. Всичко е хубаво. Иска цяла хора дойдеш в България. Явно природните чудеса в района не спират, защото на връщане от Хотнишкия водопад има една естествена шахта за събиране на вода. Природата сама я е направила. Тази е дълбока към 20 метра, а в България има и тройно по-дълбоки. А ако ви остане време и искате да видите нещо друго, освен природа, задължително трябва да посетите църквата в Бяла черква. Ето защо. Интересна е историята на резбарите, изработили иконостаса на църквата. Това са Иван Несторов и Тодор Марангоза, двама калоферски майстори, които са имали един чирак Никола от шуменските села. Бачо Киро разбрал, че двамата майстори Марангози изработват иконостаса в църквата Свети Атанас в Велико Търново през 1875 година. Със съгласието на чорбаджиите в Бяла черква той отива в Търново, кани ги и те пристигат тук, след като приключват там работата си и започват да изработват, да работят резбата по иконостаса в църквата Свети Димитър. Условили се с настоятелството на църквата да изработят иконостаса за 15 000 гроша, но темплото да бъде нещо специално, нещо красиво и изящно. И започнали работата си. През това време вече в Бяла черква е бил основан революционен комитет и е започнала подготовка за априлското въстание. Бачо Киро е бил председател на революционния комитет. Усилено е течала подготовката
И двамата майстори-резбари са се включили, участвали са като членове на Революционния комитет и са изпълнявали задачата на куриери, тайни куриери на комитета. Така те са пътували под предлог, че са закупували материали за работата си, пътували и се срещали и с главните апостоли в Търново на Първи Търновски революционен окръг. И така до април 1876 година. През март, края на март, те завършват иконостаса в църквата и на 22 март, свети 40 мъченици, те купуват едно буре вино, канят всички младежи от селото на площада пред църквата и камбанарията, пред църквата всъщност, и тогава започват, за да се почерпят по случай завършване на работата им. Изпиват бурето вино и след няколко дни вестта за въстанието пристига. На 28 април от Бяла черква излизат 101 мъже от 150 български къщи, които тръгват следвайки своя учител Бачо Киро, към сборния пункт на четата село Мусина, където избират поп Харитон за войвода на четата, водила сражения в Дряновския манастир. Двамата марангози също се включват в четата. На тях им допада живота в Бяла черква, харесва им този революционен патос, това въодушевление. Те не са били семейни и решили да останат да живеят тук. Казват, че ако се върнат живи, селото ще им плати за работата им по иконостаса. Ако не, той остава в полза на църквата и на селището за бъдеще. И така, 9 дни продължават сраженията в Дряновския манастир, двамата резбари са убити и тяхната работа, този красив иконостас, остава дар за селището за поколения наред. Паметните плочи на двамата майстори марангози се намират на църквата Свети Димитър. Всяка година на 11 май, денят, който е излязъл четата, потомците почитат паметта на участниците в Априлското въстание и на двамата майстори-резбари, изработили този иконостас. Но освен художествена стойност, църквата има и историческа стойност, тъй като от освобождението до днес костите на Бачо Киро се съхраняват тук, в тази църква. Това беше, дето се вика, за това я чаках толкова тая пролет да пукне, да му се не види и сняг. Разходих се на 3 места, които са общо на около 15 км помежду си, кое от кое по-изненадващо и по-красиво. И Еменския каньон, и във Вишовград, и до водопада в Хотница има асфалтиран път, който максимално улеснява отиването до там. Малко ме е срам, че човек от Манчестър трябваше да ми ги покаже. Екопътеките и водопадите са идеални, ако планирате разходка във Велико Търново, където знаем има много какво да се види. Наистина тези обекти бяха изключително откритие и повярвайте ми, по-хубави са на живо, отколкото на плазмата. Чао!